705 граждани в Стрелжа и още 378 в селата са посетили приемните дни на общинската администрация през миналата 2014 година. Това е записано в отчета по изпълнение на програмата за управление на община Стрелжа на кмета Митко Андонов. С този отчет се запознаха съветниците на първото заседание за тази календарна година. Цифрата бележи увеличение с 3,6% за града и с 9% за селата, което означава, че посещаемостта има устойчива тенденция. Изнесените премии улесняват хората, живеещи извън общинския център, тъй като не им се налага да пътуват, да отделят време и средства, за да поставят своите въпроси и проблеми. Продължава тенденцията за най-често поставяне на въпроса за заетост, следван от проблема за сигурността и грижата за самотно живеещите и болни хора. Това предизвика още по-сериозно внимание към социалната политика и допълване на плана за социалните услуги с дейност разкриване на дом за възрастни хора в общината. В своя отчет за миналата година кметът Митко Андонов обръща внимание на анкетните карти като успешно прилагана форма за проучване на общественото мнение. През 2014 година 149 граждани са попълнили анкетна карта с мнение за качеството на обслужване, предлагана в информационния център за услуги. 96% са изразили позитивно мнение. Постъпилите жалби за лошо администриране са само 3 и касаят обслужването в съставните села. Анализът и при тях доказва, че демографската криза, обезлюдяването, отношенията в малката общност дават своя отпечатък върху обслужването и всяко лично отношение може да прерасне в недоволство и жалба. За да може да се осигури относително равни възможности за обслужване през новата година, община Стрелжа ще работи за въвеждане и налагане на принципа на комплексно административно обслужване. Една такава новост ще бъде съпътствана и от трудности, но има решимост за адаптация и повишено внимание към обслужване на гражданите в контекста на националното законодателство. През годината ще се работи за осъществяване на стабилна интернет връзка във всички села и цифровизирани регистри.